27 февруари. Започва нова седмица, сделка или не. 22 участника са тук, 22 кутии са тук. А въпросът, знаете го, сделка или не. Дами и господа, започва сделка или не по нова телевизия. Ето какво са ми написали сценаристите днес. Днес е специален ден. Стоп. Румене. Да. Не можем да продължим. Що? Преди искам да поздравим за рождение ден. Честит рождение ден, Румене. Искаме да честитим рождения ден, да ти пожелаем здраве, щастие, любов и още 100 години да си водиш на най-рейтинговото предаване сделка или не. Благодаря на всички. Аз ще взема тортата, за да я нарежем и ще я върнем обратно тук. Добре. Благодаря. Жаса, ето ти тортата, благодаря ти за тортата. Е, Жаси, отнес сумките са. Какво да направя? Благодаря ви. А сега да си продължа с анонса, де трябва да прочета. Днес е специален ден за сделка или не. Защото Румен... Човека, сделка или не, за България има рожден ден. Така че благодаря на всички вас, уважаеми зрители, че ни гледате, че ни се радвате и че ни позволявате да ви забавляваме всяка делнична вечер от 18 часа само по нова телевизия. Благодаря и на нова телевизия силно. Само не мога да разбера защо сценаристите са ми написали това в трето лице единствено число. Но в първо лице единствено число ще кажа: компютър, кой ще игра на моя рожден ден? Искам жена! Искам да прочита женско име! Моля те, компютър! Моля те! 22-ма се бъркат. Дано ми се падне жена на рождения ден. Мартина Трияна! Марти, малко съм разочарован. Извинявай. Малко съм разочарован. Следи. Но виж сега, ще го преживея някак. Става въпрос. Ти си водил сделка или не, знаеш какво е. Така че да започнем с въпроса за теб. А, ти го прочети. Днес Румен навършва. Отговор А 10 години, отговор Б 48 години и отговор С 70 години. Добре, според тебе? Според мене, просто екипа явно и компютъра много ме обичат и искат да се върна обратно, защото явно няма правилен отговор. Не, има. Няма 25 години. Има. Няма 25 години. Има. Има правилен отговор. И както винаги в твоя случай, те са три. Първо, аз съм инфантилен и затова съм на 10 години. Второ, помадрял съм с годините и затова съм на 70 години. А 48 години пише в личната ми карта. Тогава отговор Б 48 години. Добре, значи на Мартин му се играе. Да, точно 48 години и силни аплодисменти за Марти. Аз не искам да развалям твоята игра. Аз имам един мой личен поздрав, който ще направя на края на предаването. А сега
като един добър водещ. Покажи си снимките и разкажи за тях. Добре, значи към 6, нали? Да. Да. Аз съм Мартин, на 21 години. На табелата пише от Милано, защото аз се влюбих в този град, когато бях там преди няколко месеца. С сумата, която спечеля от тук, независимо дали ще бъде... Ако бъде над 100 лева, ще бъде, нали, полза за мен. Но от 100 лева нагоре всичко това би ми помогнало, за да замина пак там. И евентуално да остана там един ден. И какво да правиш там? Там е много яко. Това е просто италианците, те са го измислили супер. Имат си супер хубав футбол, имат си вино, имат си спагети, имат си всичко, което им трябва. Много ми хареса там и много ми се ходи там пак. А професионално с танци ли ще се занимаваш там? Е, това Господ трябва да каже. Един Бог знае. Добре, да, като отидеш в Милано, все пак трябва да изкарваш по някакъв начин пари. Трябва, да. Танците са един от вариантите. Да. Като а италианките начало... как са? О, добре. Хубаво е. В Италия е много хубаво. Аз ти казвам, харесвам и техния начин на живот. Тъй като каза за снимките, сега ще ви покажа. Това е първата ми снимка, която съм донесъл днес. Това е моята партньорка. Това е на коледния Цалса Бал в хотел България. Тук танцуваме с нея. Ви покажа друга снимка, на която пак танцуваме. Това е на Балкански Салса Конгрес, който организира нашата школа. Там танцувахме. Това е една от най-големите сцени, на които съм бил. Има много, много хора. Там има над 2-3 хиляди души. Това съм аз, с облекалнята на Милан. Трябваше да донеса и нещо от Милано все пак. Това беше една сбъдната мечта наистина за мен да отида там. Това съм аз. Сделка или не? Като водещ. И тук може да видите на заден фон. Това е Румен. Това беше, всъщност, когато се регистрирах в играта, за един от най-вълнуващите моменти в живота ми, бях написал тогава, че е престолът ми в Милано и когато отирах там. Но всъщност, нещата се промениха и това беше, когато бях водещ на Сделка или не. И мисля, че сега имам трети такъв момент, толкова вълнуващ живота ми, когато сядам тук и играя в Сделка или не. Мартин, има едно купче тук. За него да ни кажеш. Това е купчето на Рубик. Аз постоянно се занимавам с това нещо. Освен това, наистина помага за логическото мислене, което мислиш ми е нужно. Така да бъде. Добър вечер, Наталия Симонова. Добър вечер, Румене. Аз ще си позволя да дойда при тебе, за да ти честити рождения ден. Мерси много. Силни аплодисменти. Благодаря. Благодаря, Наталия Симонова. Ти пожелая да си си здрав. Ти си човек, който страшно много държи на семейните ценности. Бъди жив и здрав, за да ги радваш и да бъдат те щастливи заедно с теб. А иначе, както си казвал многократно, ти си сбъднал своята американска мечта в България. Ти си лицето на Сделка или не. Благодаря, това е самата истина. Пожелавам на Марти да сбъдне своята мечта в България, в Милано. Имаш потенциал. Тази вечер обаче ще трябва да подредиш Руби купчето на кутиите в студиото на Сделка или не. Късмет. Марти, да видим сега дали логическото мислене ще ти помогне да избереш твоята кутия. Кутия номер 6 или я сменяш с някой от останалите 22? Ще разчитам на късмета ми Сделка или не. Това е кутия номер 6. Силни аплодисменти и започваме играта на Марти от Милано! Първата оферта на банката Марти, с коя кутия започваме. Кутия номер 5, Елена от Ямбол. Кутия номер 5, Елена от Ямбол, стискаме палци! Не, Марти, 25 000 лева са много пари. Дай да спрем. Да, спрем, ще повторим всичко от начало, ще запечатаме кутиите и ще започнем играта от начало. Не, не е честно. 25 000 лева. Не е честно. 25 000 лева. Не е честно. Мине са 25 000 лева. Добре. Как пък водиш на Сделка или не? Да, да, да. Всяко нещо си има добра и лоша страна. Това, че съм тук, определено ми е дал повече добри страни. Добре, ти колко наистина искаш да спечелиш? Ама наистина. Ама наистина. Ама наистина. 80 000 лева. Защо? Това са много пари. Защото с тия пари ще мога да отида там направо, да си взема апартамент, кола, работа, всичко ми започне живота. Почти от начало там. Окей, обаче знам, че това е... Абе, тя си е невъзможна сума за печелене тук. Или са 100 000, или между 50 и 100, ако са пък офертата няма да 80. Така че трудно.
Реално иначе това, което усещам в себе си, за което съм дошъл тук, са между 7 и 10 хиляди. Добре. Твоя воля. Играта е твоя. Ти решаваш какво да правиш. И така втората кутия. Аз ли ти? Не, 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 не. Ти беше водиш. Ти си говори с него. Сега му ред. Добър вечер, господин Бекер. Благодаря ви, благодаря ви, благодаря ви. Благодаря ви, благодаря ви сърдечно. Да, благодаря ви. Добре, ще му предам, ще му предам. Честити ми рождения ден. И каза да ти предам. Оферта на банката е 5000 лева. Сега отивай за Милан, за Милано и при каквото искаш. 5000 лева сега. На момента 5000 лева. Не забравяй, че 25 000 лева вече си ги извадил от играта. Вярвам, че мога да изкарам повече. Ако не изкарам, няма да ме толкова, защото аз съм на 21 години. Имам време. Общо взето знам как се изкарват парите и знам, че с труд и с хъс човек може да успе. Браво! Добре, Марк! 5000 лева! Здравко или не? Няма сделка. Няма сделка, дами и господа. Продължаваме с отварянето на кутиите. Още 4 кутии. Моля ти, забързи се малко, защото чакам тортата да донесат, а съм умрял от глад. Една тортичка ще ми дойде прекрасно. Наско от завет. Може да ми дадеш някакъв съвет? Наско от завет. Марти, ти си един от най-старите играчи. Мисля, че вече си създал някаква логика и план на играта. Каквото и да кажа, знаеш, че това може би да бъде подвеждащо или да ти бъде един добър стимул за края на играта. Но сега искам на Румен от всички участници в сделка или не да му направим един поздрав за рождения ден. Благодаря ви. Добре. Всичко това е зарежисирано. Искаме също от участници на сделка или не да ти честим рождения ден, да ти пожелаем много щастие, здраве, да посрещаш другите, които дойдат след нас, с такава хубава усмивка, да им даваш кураж и дано пак да има някой да развали настроението на банкера, да му вземе 100 000 лева. Благодаря. И дано този да бъде от нашата група. Благодаря нас. За много години. Мерси. Да се живи здрав. Подарявам ти една ракия на моите години. И за, за здраве да я пиеш. Мерси. И да, да, да отгледаш внуци, деца и правнуци. Мерси. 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 И един поздрав има ми Веля Славка. Мерси, Злато. Румка, от цялото си сърце ти желаем много здраве, щастие, радост и вечна младост. Мерси. Бъди жив и здрав. О, Росе, вие, мамо, о, Росе, вие, о, Росе, вие, мамо, долу сред селото. О, Росе, вие, мамо, долу сред селото. На орото, мамо, мори, на орото, мамо, на орото, мамо, мори, на юбава, мома, на орото, води, мамо, на юбава, мома. Тенка снага, кърши, мамо, тенка снага, кърши, тенка снага, кърши, мамо, от високо гледа. Happy birthday!
сега рекламите по нова телевизия. Благодаря. Дами и господа, след рекламите по нова телевизия, отново в студиото на Сделка или не. Искам да благодаря на участниците, да им кажа, че вече пред тях има торта, но с мръсни ръце не се яде. Затова и аз съм им направил подарък по един почистващ гел, за да си измият ръцете и да почват да ядат тортата. Силни аплодисменти за тях! Ето, заповядайте. Заповядай. Бързо. Не дайте да ги подбирате. Няма какво да ги подбирате. Всичките са разкошни. Точно така. Взимайте. Я ги раздай, Смаиле, нататъка. А, така. Марти, дай да ти капна и на тебе да си измиеш ти ръцете. А, така. И аз малко да си измия ръцете, че торта с мръсни ръце не се яде, нали така? А, да. Кеф, голям. Та, сега, след като сме си измили ръцете, да хапнем по-малко торта и да почваме с кутиите. Давай втората кутия. Оха. Тук, като застанеш, гледаш супер много усмихнати хора, които ти стискат палци и супер много еднакви кутии и тия цифри пред тях в момента не ми... Говорят абсолютно нищо. Не ми, да. Кутия номер 4, Тони, от ако искаш, да направим друго, спри. Гледай усмихнатите хора, избирай усмихнатите хора, остави кутиите. Те всички са усмихнати, всички са ме гледали, всички са ми пожелавали успех един ден. Добре, Тони от Тетевен ли? Тони от Тетевен. Кутия номер 4, Тони от Тетевен, Тони. Марти, наистина много ще ни липсваш. Направи една чудесна игра и избъдни мечтите си. Мерси. Кутия номер 4, Тони, отваря. 5 лева! Супер! Марти, знаеш, че времето е безценно, загубихме го в началото. Само много бързо да ти кажа, да, че аз е така съм днес, защото викам, Румен днес има рожден ден. И така, и Мартин от Милано, и аз въобще не мога да зацепя какво става, и много се радвам, че днес съм тук, и то точно на твой рожден ден. И сега така и с тия 5 лева и всичко още по-късно. Трета кутия. А, така, трета кутия, я да видим тук малко сега какво става. Витко от Брегово, кутия номер 18. Витко от Брегово, кутия номер 18. Витко, отваряй. 300 лева! Четвърта кутия. Роси от Ахелой, кутия номер 12. Роси, 3, 2, 1, отваряй. 12 500. И петата кутия. Само гледай да не отвориш 100 000 лева. Всичко друго е позволено. Петя, какво мислиш за твоята кутия? И моля те, без да не искам да те подвеждам, аз достатъчно много хора съм подвел или не съм подвел. От известно време, внимавай, защото от известно време познавам. Да. Снощи познах, че Бубо ще играе. Предната вечер, като игра Петко, и познах, че в моята кутия има червена сума. Внимавай! Не знам. Ако искаш, отваря. Не знам. Прецени си. Кутия номер 2, Петя от Варна. Добре, успех. Мерси. Кутия номер 2, Петя от Варна. 200 лева! Петя започнала да познава. Въпреки че това не знам, не мога да го таксувам като познание. Каза, ако искаш, отваряй. Добре. Даде съвет, който се оказа верен. Я сега кажи ти на 21 години какво работиш? Ами, аз започнах да работя от 16 годишен. Всяко лято съм на морето. Но иначе помагам и на баща ми. Той има фирма за фойерверки. И там също има много работа, особено от сега покрай нова година беше... И така, доста занимание имам на главата си. Да, явно заед млад човек. Господин Бакер. Да. $1882.
На днешния ден за пръв път е разрешено използването на телефони в Русия от частни лица. Не, случайно. Днеска. Да. Гледай какъв интересен ден бил. Ти затова ли използваш телефон? И не си го сменил още с мобилен? Добре, благодаря. Каза така. Кеф ми е, пак му дам 5000 лева. Да си ги вземе, да ходи, да се весели, да се забавлява. Искам не много повече, ама искам да са повече. Идеално. Друг е въпрос, 5000 че... лева. Сделка или не? Много по-добре ще ми бъде, ако спечеля малко повече от 5000 лева, защото 2500 евро биха ми помогнали за Италия определено. Но съм дошъл да спечеля повече. Няма сделка. Няма сделка, дами и господа. Продължаваме нататък с нови 4 кутии. И така, Марти. Първата от тези 4. Кутия номер 11, Деси от Горно Сахране. Сахране? Дай си отваряй кутията. Тя няма да ти кажа нищо. Знаеш колко е мълчалива. Срам е изобщо страшна работа. 750 лева. Много добра първа кутия, коя е втората. Ники от Самоков. Ники от Самоков, кутия номер 15. Ники, отваряй. 1000 лева търсим при тебе. Е малко повече. 10 хиляди. А те трябваше да са тук. Що? Ми така исках. Това си мислех, че е всъщност. Може да са 15 хиляди. Разбира се. И може да са 10 стотинки. Това е сделка или не? Да. Трета кутия. Каза да гледам усмихнатите хора. Погледнах редицата и цвети ми засия. Цвети от Плевен, кутия номер 16. Добре. Трябва да намеря сините. Сините ги намери. Кутия номер 7, Иванчо от Троян. Ванчо, Руснака от Троян, да видим, Руснак, какво има при тебе. А така, с усмивка, 2500 лева. Обаче да не се окажеш на финала сериозни пари, предстои оферта на банката. Ако отхвърлиш нови 3 кутии преди следващата оферта. Да, господин банкер, идвам. На връх рождения ми ден ме Юрка. Господин банкер, слушам ви. Във Франция на днешния ден 95. Да, Мария Антуанета, това онова нещо го. Де да знам? Добре, благодаря. Каза така, 3000 лева да се ги взима и да се весели. Имам още 2, 4, 6, 8 сини кутии. 9 кутии са отдолу, а 4 са отгоре. Оферта на банката е 3000 лева. От друга страна, сделка или не? От друга страна, учи информационни системи. Там има много сериозна математика. Съответно статистика. Вярвам в моята математика и че ще подреда купчето. Няма сделка. Няма сделка, дами и господа. Продължаваме нататък с нови 3 кутии. И така. Почвай с първата кутия. Важното е 50 хиляди и 100 хиляди след тези 3 кутии да са все още в играта. Коя кутията? Алекс от Дорково. 13. Кутия номер 13. Фаталното число. 10 лева! Много добре! Марти, след като учиш, какво беше? Информатика? Информационни системи. Информационни системи. И си наясно с математиката. Да. Както можеш да отвориш 10 стотинки, така можеш да отвориш и 100 хиляди лева. Единственото, което не можеш да отвориш, е това, което е в твоята кутия. Единствено. Да. Всичко останало може да го отвориш. Да. Така че... Така е. Не, всичко имах предвид, е въпрос математика на шанс. И статистика от гледна точка на това, че в момента имам повече сини кутии. И да, би трябвало да отваряш повече. Би трябвало да отварям повече сини. Абсолютно, коя е втората кутия? Да видим, Йоанна много се молеше за торта.
Винаги го прави. Обаче, ти е номер 9, а пък и Йоана, и там... Ма то торта има. Там е тортата. Да, но не знам дали там ще бъде голямата торта. Имаш ли някакво предчувствие? Нищо не чувствам. Направих така, както ти смяташ. Ако чувстваш, че трябва да я отвориш, я отвори, ако мислиш, че няма да ти донесе... Кутия номер 20, светли от долни дъбник. Марти, ти си младо, хубаво и много амбициозно момче, което е много хубаво за човек на твоята възраст, но имам много лошо предчувствие, че една от двете големи суми е в моята кутия. Както ти си решиш, успех ти желая, но от началото, от самото начало имам това чувство. Давай, 20! Слави! Марти, има хубав момент. Не, после да, цялата не игра можеш да изгледаш в нова плей. От начало до край. Да я спираш, да я връщаш и да викаш тук. Що направих така? Що направих така? Така е. Една от кутия ми остава. 7500 лева не са в твоята кутия. 50 000 и 100 000 лева са още в играта. Давай. Една кутия. Кутия номер 3. Иван от Видин. Марти, ево, много добре, един лев в твоята кутия няма. 50 хиляди и 100 хиляди лева са в играта. А? Как ти мириш? На лимон. Това от ръце. Това от, да. Да, на лимон мириш. Да, господин Манкер, на лимон мириш. Да. Да. Господин Манкер. А, това е сериозно. На днешния ден. Да, 1917 година. На днешния ден в Канада жените получават право на глас. Благодаря. Понеже Мартин иска да си купи апартамент в центъра на Милано. И понеже банкера иска да го поканиш един ден и него на гости. И затова оферта на банката е 2000 лева. Офертата изглежда малко в сравнение с това, за което аз заявих, че съм дошъл. Обаче в сравнение с това, което съм изиграл, е супер. 2000 лева, сделка или не? Един път се идва тук. Не искам да бъда алчен. Просто знам, че тия пари и до сега съм ги изкарал. И ги имам изпестени. Един път се идва тук, искам да усетя тръпката. Знам, че мога още. Няма сделка. Няма сделка, дами и господа! 50 хиляди и 100 хиляди лева са все още в играта на Марти от Милано. Марти! Сетя, как казваш, внимавай, какво си пожелаваш? Сега като казах, искам да усети тръпката. Усещам, че май така ще се случи. Що? Аз много вярвам в съдбата и в знаците, които дава тя. Всеки човек вярва в нещо. Аз вярвам, че има много знаци, които ни показват как ще продължат нещата. Както когато изтеглих, че ще стана шеф, и това ти го казах в ефир. Това, между другото, е невероятен късмет, че влязах точно в предаването на нова година. Точно тогава имаше баница късмет и точно тогава беше този късмет и ми се отвори невероятната възможност да водя това предаване. Откъдето пък неправо не мога да ти опиша колко много хора ме спират и ме поздравяват и ме виждат и ми се усмихват и грейват, като ме видят, и аз направо много се радвам за това. Което трябва много да благодаря, разбира се, на теб, и на така, вашия екип. И така, и, както, да. Не, и така както ти си влезъл в студиото на сделка или не, така влиза и нови участник. Жаси! Благодаря ти, Румене.
Здравейте отново, уважаеми зрители! Много ми е приятно да ви запозная с най-новия член, който влиза в семейството на Сделка или не. Тя се казва Диди и е майстор, готвач и сладкар. Счита, че е много добра поличба, че влиза да играе в Сделка или не точно на рождения ден на Румен. Има двама внука и трети на път. Диди, разкажи на нашите зрители, кога ти се обадиха, че ще участваш в Сделка или не? Точно на моя рожден ден ми се обадиха на 25 януари, че трябва да участвам в Сделка или не. И се радвам, че днес, точно на вашия рожден ден, съм тук и ви пожелавам от сърце всичко най-хубаво и дълги години да ви гледаме на екран. И това, ако не е щастлива случайност, пожелавам ти късмет в твоята игра, Диди, можеш да заемеш твоето място. Скъпи зрители, ако и вие вярвате в щастливите случайности, случайно ни изпратете SMS текст TV на 1585. А сега нека да видим дали да прецаква банкера не е още един от скритите таланти на Марти. Жа, само един въпрос имам. Рокличката, перуката, що се облеква така за рождения ми ден? Защото, Румене, песничката, с която те поздравихме, беше на Мерилин Монро и трябваше и аз да изглеждам по този начин, за да сме в унисон. Благодаря, разкошно. Марти, продължаваме нататък. Каза няма Сделка, три кутии. Коя е първата от тях? Кутия номер 14. Давайте ли. 10 кутийки. Марти, виж, играта си игра, върви си, всичко си е супер, 50 хиляди, 100 хиляди лева са тук. Дай втората кутия. Тия номер 8, Тини от Сандански. Аплодисменти! 5 хиляди лева. Червена сума. Най-важното е, че още имам шанс за хубави оферти от банкера. Още имам шанс да спечеля големите пари тук. Да, така е. Преди офертата на банката още една кутия. Иво от Поморие. Кутия номер 1. 50 кутинки! Марти, дойдохме до един много особен момент от играта. Седемте кутии. Седемте кутии. Не може да го отречеме. Това е страшният момент. Сега, ако отхвърлиш оферта на банката, ще трябва да отвориш нови три кутии преди следващата оферта. Статистически погледнато, практически погледнато и логически погледнато, не може да отвориш само това, което е в твоята кутия. Господин банкер. На 27 февруари 1900-та година в Германия е създаден футболен клуб Байерн Мюнхен. Да. Благодаря. А понеже Мартин иска да отиде в Милано да си купи апартамент и искам да ме покани в този апартамент в Милано, му предлагам рекламите по Нова телевизия. Дами и господа, след рекламите по Нова телевизия, вие сте в студиото на Сделка или не? Днес своята игра играе Мартин от Милано! А днес рожден ден има Румен от София! Ако искате да разберете какви подаръци ми направиха участниците, влезте на Нова Плей и изгледайте предаването от начало до край. А ако искате да гледате какви оферти е предложил на банкера на Мартин, също може да го направите там на Нова Плей. Сега, в момента, офертата на банката към него е точно 5500 лева. Банкера, със сигурност е най-важният човек в това предаване. Което значи, че аз съм много благодарен, така или иначе.
И значи, че един ден, когато съм в Милано, когато съм в Милано, да, господин, на вас съм ви много благодарен и задължен. Нищо не ми пречи да ви поканя, въпреки дали ще ги взема или не. Добре, благодаря ви. Още 50 лева за това, че похвали банкера. И каза, че ако следващия път го похвалиш, ще ти взема парите. Ще ги вземе? Щото ще го смята за лицемерие. А ти си получил хонорара за водещ 2 лева. Така е. Оферта на банката е 5500 лева сделка, или не? Не. Няма сделка, дами и господа. Забравих да ти кажа 50 лева на банкера. 550, да. Да, 550. 5550 лева изчезнаха и останаха трите кутии. Първата кутия. Влади от Златоград. Много ще ми липсваш. Много време бяхме един с друг. Влади си печели торта! Силни аплодисменти! Разкошна торта, Влади! Слагаме я тук с голямата вилица. Да, приготви се. Види, вече и ти можеш да намажеш от тортите. И тази торта, Влади, е само за теб. Аплодисменти за Влади! Марти, страхотна първа кутия. Коя е втората такава? Като там преди... Кога беше тук? Преди няколко дена, преди няколко предавания, спечелих аз торта. Влади нагъва такъв отстрани. И Илана... Тя, взе си малко. Ох, искам я с торта, искам. Зри това, в началото чуих дали пък вече не е при Илана тази торта, но пък ето, Йони, сега ще може да си хапнеш. Отворихме тортата. Наско от Завет. 3, 2, 1. 20 стотинки! 20 стотинки, Мартине! Браво! Още една кутия. Само още една кутия. Още една. Още една. Кутия номер 10. Злати от Ноевци. Ай, давай, Злати. Марти, Марти, Марти. 50 000 лева не са в кутия номер 6. $100 000 са още в играта. Силни аплодисменти за Марти. Силни, силни, силни! Прости оферта на банката, ако отхвърлиш. Ще трябва да отвориш нови две кутии преди следващата оферта. Господин банкер. През 1964 година, на 27 февруари, са се родили много деца и едно от тях съм бил аз. Да. Но за Магер, това беше плоско. Плоско беше. Благодаря ви, благодаря ви, благодаря ви. Марти, много е важно. За да вземеш правилното решение на тази оферта, е какво вярваш, не какво мислиш. Защото мисъл тук и няма. Има вяра. Какво има в кутия номер 6? Вярвам, че там са 100 000 наистина. Добре, оферта на банката е 8 000 лева. Оле-ле. А знаеш ли колко силно вярвам, че наистина са тук тия пари? Нали мога да се разсъблека малко, че много топличко ми стана?
само седни на стола. Да. Добре, чакай. 8000 лева, това са парите наистина, за които казах и за които искам да съм тука. Готов ли си за въпрос? Готов съм за въпрос. Оферта на банката е 8000 лева. И всичко е в твоята вяра. Сделка или не? Има сделка. Има сделка за 8000 лева. Марти, браво! 8000 лева са много пари, човек. Ти ги мога да стана. 8000 лева са много пари. Човек, когато дошъл... Това е за което дойдох, Румене, разбираш ли? Това е в което вярвам, за което иска да съм тука. 100000 лева Мариела ги спечели, наистина тя трябваше да строи къща и дом. Аз съм на 21 години, аз сега те първа тръгвам, нямам си приятелка. Даже отивам там, в Италия, отивам и праз, това е, разбираш ли? Сега, наистина ще продължа играта си, както бих я изиграл, защото много искам да разбера какво се случва всъщност. Най-вероятно ще отворя кутия номер 9, Йони от Русе. Кутия номер 9, да. Йони от Русе, Йони отваряй. Цецо от Лагос. Давай, Цецо. Много ще ми липсвате тук. Леле, направо. Давай, Цецо. Давай, Цецо. Вярат? Има ли я, няма ли я? Има я. Отивам в Италия. Знам. Това е? С 8000 лева. С 8000, с 8000. Преди това бях, знаеш, почти без пари, а пък това с коле съм го влича от ново време и си бръкнах джоба и намерих 8 лева. Съвсем сериозно. Е, сега ще ти покажа даже. 8 лева има вътре, което е много близко до това 8000 лева, което е много готино. А това с коле не го бях обличал от ново време. И сега 8000. И това не се сетих. Аз ти казах за знаците от съдбата и не се сетих сега, че беше така. Ето ги, виж, 8 лева са вътре. Много яко. И си спечелих 8000. Господин Бангер, много яко, 8 лева, 8000 лева. Знаците на съдбата, вие ги пренебрегвате, но е така. Да, да, да. Добре, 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 добре. Оферта на банката в момента е смяна на кутиите. Тя вече извън играта. Ти си взел твоите 8000 лева. Искам да го питам, ако бяха пари, нямаше за 60 хиляди. Абе не бе, смяна си е добре. Нямаше да ги сме. Това е 6. Аз така казвам, вярвам, че парите са тук, обаче винаги има едно много, нали знаеш? Да. Това, че са 8 лева и че са 8000 е добре. И явно е знак. Може би не са тук. Добре, какво да правим? Няма сделка. Няма сделка, дами и господа! Няма сделка! Ма каква сделка има? Няма! Казваш, че нямаше да приемеш това. Нямаше да има сделка. Да, добре. Много добре. Сега обаче как ще се чувстваш с 100 000 лева? Е, това ми е много, много интересно. Ще се чувствам с 8 000 и 8 лева. 100 000 и 100 000. Сега печелят се, губят се. И пари са, изкарват се. Така. Не знам още как точно. Обаче аз ти казвам, аз работя и съм скъс и съм млад и отивам там и късам всичко и ги взимам. В смисъл, взимам, в смисъл имам предвид, ще ги изкарам. Преди да отвориш, аз няма да гледам нито тук, нито там, аз ще гледам Цецо. Защото там, където стоя, никога не виждам, като отвориш какво се случва, защото е точно от другата страна. И винаги гледам реакцията на Цецо. И сега, като отвориш кутиите, каквото е това? Аз имам вече 8000 лева. Така. Имам страхотни приятели, имам страхотно семейство. Ще сбъдна мечтата си, така че аз имам каквото искам. Добре. Гледай, това е късмет, сделка или не? Ти го продаде за 8000 лева. А в твоята кутия? Номер 6. Има 50
лева! 50 лева! 100 хиляди лева са били там! В ученическото число! За втори път! Дами и господа! Аз съм сигурен, че като отида в Милано, има при кой да нощувам. Няма да плащам скъпи хотели. Ще си взема ниско бюджет на авиокомпания и Марти ще ме чака в Милано. 8000 лева са негови. Не може да си купи с тях апартамент. Не може да му стигнат дори кой знае колко за първите два месеца. Но Марти е човек, който е амбициозен и иска да постигне успех. Така че тези 8000 лева са много добър старт за него. Желаеме му късмет, желаеме му всичко най-добро да се случи. А вие не забравяйте, всеки делничен ден, от понеделник до петък, от 18 часа по Нова телевизия. Ако искате още веднъж да превъртите играта на Марти, на Марти от Милано, кажи го пак. Ако искате още веднъж да видите играта на Марти от Милано и рождения ден на Румен в Нова Плей. Това е всичко от нас. Останете с новините по Нова телевизия и цялата програма на Топ.